Просто ние всеки ден не работим. Аз ги виждам. Излизам от София, защото София има работа все пак. Излизам от София и виждам цяла една нация, която седи и чака края си. Казва, не имам работа. Тя се е циганизирала. Тя вече, преди само циганите казваха, няма работа, дайте ми работа. Сега всички викат, да. Работа, в един велик филм се казва, работа не се търси, работа се измисля. Всеки трябва да си измисли работа. Това е първата част. Никой не работи. И още по-лошото. Лошата новина. Никой нищо не е измислил. Освен работа, никой не изобретява. Фантазията ни е на пълна нула. Това, че нямаме научни фантасти, освен Люба Нилов баща, е друг литературен проблем. Но ние вече не фантазираме нищо, не измисляме нищо, не работим нищо.